един съвет как да разпознавате коректно кога един човек е емоционално интелигентен, но емоционално неозрял. Всички днес имат достъп до интернет и всички могат да твърдят, че са емоционално интелигентни. Но следете точно за този елемент, когато разговаряте с човек, който има това твърдение. Когато му споделите нещо, засегнете важна тема. Например, да кажем, че този човек ви е наранил или засегнал по определен начин. Когато поставите въпроса каква е неговата реакция, замисля ли се дълбоко, задава ли ви въпроси, за да разбере повече какво е направил или да го разбере по по-добър начин, за да може реално да се поправи, или пък реагира бурно, започва да вика, да се защитава. Хората, които нямат капацитета да поемат отговорност за действията си, са хората, които са емоционално нерегулирани, неозрели и те не са емоционално интелигентни. Така че използвайте този трик и наблюдавайте езика на тялото на хората, начина по който действат. Имате ли вие такива хора в живота си, споделете ми в коментарите.